Здравейте на всички, аз съм SlamBG и днес ще играем Egg Wars. Тук съм с Novigo HD и DemonBG, които са Стоян и Никито. Играем в Pika Network. Така. Този път натиснах правилно бутон. Първи път, когато се опитах да направя това, не стана както трябваше. Как си да е? Апдейтнахте ли го това? Ай, за пинг. То пинг няма. Аре към центъра, кой ще кажеш? Ай. Само да си взема всичко. Чакай, мой Ники. О, не, това възможно ли? Не би го Пак падна. отглуши. Ти сериозно ли бе? Аз ли? Да. Не. Сериозно. Между другото, аз съм Никито. Между другото, Skype оптимизира звука. Мисля, че... Това не е Аре, използваната няма ли да програма. строите? Ами аз строя, ти продължава и аз умря. Я, биза. Ники, как умираш на построяване на мостове? Човек, строенето на мост е много опасна работа. По-опасна е Вярно! по-опасно, отколкото ходиш в космоса. Вие не сте нормални. Това е супер лесната работа. Ти я направи това. Може ли? Може, ела да правиш, ай. Ай, И те ще не, аре. Не съм. вие не сте билдейт. Хаштаг не се чувства изотапен. Хаштаг би трябвало. Он майко пак не скупосвам. Не. Кое са? Мини то шите. Главата ти е неспокойна. Български език. Ади, бахтата пака си. Който и да си, бахтата пака си. Gold, fuck off. Safety first. Safety first. Go fuck yourself, just fucking run. За какво ме изоставихте, бе? И Взели диаманти, бе. Аз взех голда. Взех всичко. И аз си имам голата ми. И диаманти и гол. На второ ли я се пази? Добре, Аз ще ми да направя нещо много лудо. ще ги решуме ли реда? Ние Давай, играем в ще ги- пърпа отбора. Пишете имената ни. Ще ми да направя нещо хипер лудото. Окей, демон. Можем да Ела отидем на ме, пинка. ела ме. Какво става? Къде си, бе? Където никой не мога да ме намери. Аз знам къде си. Бутнах някакъв си ело, човек. Айде ръшкаме ело тогава. Ако искаш. Ай сега да са в стак. Кой ще нас стаква? Поне съм аз. Поне съм аз. Нике. Ще стакваш ли? Ники, ще стакваш ли? Никито фърля тук бели блоки. Ники, стаквай се, плиз, моля се. Ако ме мразиш, се стаквай. Ще се стакна и няма да ви дам нищо. Не, ми по-добре. Така не е добре. Всеки път, що ми дойдете, ще гърма по едно TNT. Така не е добре. Добре, спокойно. Още един път, поне стаквам аз. Добре, стаква с никто се стаква, не ги решавам, става. И после като се стакна, някой ме разменя. Добре. Може. Стоян ще. Давай. И после като свършим играта, се разменя. С Аре, някой, ще който решим до сега ли не е няма? бил. Буто ли ще ело ли? Аре за реда. Зареда. Не, трябва ми кирка. Само... Заред ли ще ходим или за ело? Трябва за ред. Ама ми трябва диамантини неща. Така че чакай. Един с тях диаманти мисля, че ще е достатъчно.
пак се бъгва. W-то ми нещо се бъгва, не знам. Или от Майнкрафт, или от мене. Що? Ти срам нямаш ли, бе? Не Сняга бях. си нещата в мене и се тръгна. Не бях аз. Къде си, бе? А? Скрих се. Върни се Чакам тук, бе. пред. Виждам то. Чакам те пред Няма рейтинга. Анга, аре, бързо идвай. Не, казах ти, че ми трябват неща. Абе, побързай, човек, убих един аре. Добре, добре. Ще бързам колкото искам. Бързай, че ще убия. Няма да ме убиеш. Ще взема TNT. Моля, майко. Идвам. Само полоса не се гърми. Няма да се гърмя, спокойно. Изпитал съм го веднъж. Не искаш да го изпиташ втори път. Да, идвам. Къде е ред? Просто идвам. Къде е рето е? Те знам. Къде си? Получат някакъв бутко. Някакъв бул, аз съм прибут. Какво Аре. става? Аре, решваме. Ще ли? Ще решваме. Ай. Чакай. Айде, решваме. Таран. Я се бил. Има някакъв на... Ще ни скочи отгоре. Рип. Fuck you, бе. Идва при тебе. Добре. Все едно ще направи нещо. Елиминирах някакъв. Ай, идвам. Аре. Качвай се нагоре, аз идвам. Що? Не, защото не можехме да се измъкнем. Илюминирахме един отбор. Те имат москъм бут. О, fuck. Fucking cheese. Ти го занимай тук. Занимай го. Килден. Занимай го. Ще ти бия с пръжалата й. И тебе ли е? Занимай Не, се. тръгна си. Щял да ги разшутай. Му се не види. Ти прави моста. Добре. Вече е факано рип. Кой бе? Буто. Докопа го. Ясно. Ари, идвай. Откъде? Два отбора елиминирани. Ставим сам ние, Грин. Аз построявам мост. What the fuck, бе? Айде за Грин. За мен се реших, че ние сме грин, защото миналата игра май бях. Да, бяхме скоро, да. Не, те си гърнат мост. Ники, докъде си с стакването? Еми още ми остава един стак и съм стакнат. Айде, вече съм стакнат. Дюц. Някой Оли, то си има лък. Къде си? Праси една. Кой? Кой остров? Виждаш ли ма? Грин, ела към Грин. Аре, идвам. Внимай, че то си има лък. Просто пак лефна. Те имат лък. Той ще факано. Към Грин съм аз. Виждам то. Бързай сега. Ето му. Ти ще вземаш лък, аз не. Нима гледали, ако изкараш лък. Що ми кажа, че има чиван лак?
Ти каза, че има чипан лук. Аз викам, казва, ако има чипан лук. Сериозно ли бе? Да. Аз реших, че ми казах, че има лук. А пък аз не ги виждах. Решение, да. Нищо ти не... Ники, идвам с тебе с 34 диаманта. Айде държи ми его. Всъщност повече са. Чуле? Нямам нужда. Имаш нужда. Не, нямам нужда. Имам генератор на 5 вече от половин. Горе-долу 10 минути. Сериозно ли бе? Добре, тогава идвам с 53 диаманта за архива. Нямам да решвам и его, нещо някакво. Аре малко да се пофармим. Добре, аз ще видя как са его, дали са Вие сме. с стаквите, аз искам да ги реша. Добре. Идвам с тебе, Ники. Добре. Това не ми трябва. Не, някак трябва да се таква обаче. Ти. Това. Само да си Директно взема... Само... Трябва ми няколко стака диаманти. 4 мисля, че свърши работа. Ще се връщате ли са тази игра? Имам преди, ще се връщате ли на острова, когато убиете там? Ами Да, да. мисля, да. Защото аз мисля да го гърмя. Моста. Не гърми Да. мост, не гърми мост. Не го гарни. Добре. Ама се за всеки случай ще си взех TNT. Значи, Аре, тръгнахте да решвате. това е изцяло, това е Ники, чакай ма. Кой тръгнахте да решвате? Ние тръгнахме 3, но те имат лък и такова. И не убиха. И убиха Стояна, аз паникосах и избягах. И той не ми каза, че има чибан лък. Аз не виждах. Защото си сляп. Сляп съм, нали? И се гордея с това. След това не мога да разбера, реда ли е пърпава ли? Кое бе? Да, бъгнато е там нещо. Да бе, Ръчнете и ело, човек, те са двама. всеки случай ще решна този остров. Няма никой на него. Да, ръчни и ело. Останаха само грин и ело, човек. Аз мисля, че ние сме пърпал. Еми, ние сме път. Не, че не сме пърпал. Сега съм на булото. Ума фъга. Фагот. Чай малко си изхвърля нещата. You're really bad gang. Идвам, Ники. Мале, как са запушли, нямам думи. По-добре да ръчнем елово. Да, аз ви казах. Да. Добре, чакаме преди елово. Грина има ти лък. Не ми пука и аз ям лук. Аз съм също преди яло. И аз съм тук. Къде си? Горе. Някой да не те бия. Грин после. Аре. Чакай. Оня разбра, че сме там. Аре бе. Ами, ако ще ги ръшкай. Аз Да съм дадете ви хелп, не ли? Той е двое. Няма нужда. Аре. 3. Ще набутне лък. Сега просто не го показва. Гледай. Аз нямам лук. Да ти дали си купа? Да, ще идиш. Ники да ти дали си купа мощен лук. То кой ще даде лук? Абе, питахте нещо. Давай. Дръж ги там. Двама ма стрелят, не знам. Гледай да не пъкнеш. Точка. Няма, те тук се оправям с те. Оня ми се Не се гъзи. надея да не пукнеш за питайка. Ти няма мен се гъзиш. Няма видно. Не, така стига. Не се паникосвай така. Аз винаги виждам имената. Трябват ми стрели. Нали? Мерси за тези стрели, които си ми оставил тук. You're really bad gang. Мисля, че Prankster Gangster. Да. Such a gay. Не. Той идва насам. Ще му бойниш ли? Абе, Бутна. ние можем да ги ръшнем.
Бутнах го. Ние можем да ги ръщим отстрани. Аз то го бутнах. О, те са двама. Да. Бутна го. Сега разбра. Ай, аз ги ръшнах. Чакай ме. То тук ме стреля като дойде, баре. Чакай ме, казах. Чакай, показва. И другия бутнах, почвам да има хамиетето. Чакай ме. Не мога бутам... Fuck you, бе. Трябва ми обсидиан, но първо голд. Чакай, идвам. Аре, по-бързо идвай. Не, мен, няма бутнеш мен. Аз го чакам тук. Така. Значи, пази да не минат, па аз ще ги бутам. Стреляй ги, убивай ги, коли не прави. Само не им давай да са махнат. Сега ще ги запуши, не може да избягат. Аре, толкова бобчета взех, колкото да ги запуша. Ти ги оттепавай. То ще ме бутнем. Аре, запуши. Ники, он отиде някъде. Чакай. Он е на Diamond Джена. Вот е хол. Да бъде къде ти иска. Аз тук ги запуших. И двамата са запуши, няма къде да избягат. Отзад има някакъв чест с 4 емералда. Ами, иди ми. Ела отпред и ги гледа да не се измъкнат по някакъв начин. Аз съм ги запушил, ама за текст. Така, прави си фрикил. Какво става, Ето е. Остави един за мен, другия за мен, моля се. Друга е лесно. What the fuck? Еми. Ето ти едно по... Не. Ти имаш добре. Аре, тръгваме към грина. Не, грин нема тлък. И чакай, трябва ми голд. За стрели. Аз имам... Искаш ли да ти дам? Нямам. Аз ще взем. Аз ще взема тия 4 емералда от тука. И си хода. Чакай, бе. Ангеле. Сега взима и блокове и започваме да строим Безопасен мост. към грина, ама зад тях. Да не нареждат. Така, блокове, така, аре, тръгвам към чак. Гласове ли? Не, Гласовете дават 1 за 5. знам, ама аз вече имам достатъчно санстон. Та и без това санстон се чупи много по-лесно. Гледай само да не ме видят да ме бутнат. Гангстър, май френдо. И аз идвам. Давай. Не дей, ще наръчна. Още не виждат. Ма там нещо... Там апдейтват нещо. Давай, чувам ги. Да ги занимавам ли от центъра? Да. Давай, занимай ги. По-въза. Тим. Нямам 3 ночи. Ей, полки. Ники. Аз имам 21. Голден. Ники, още малко по-наляво. Това е ляво. Аха. За какво му е ляво? Те къде си? Това е ляво. Добре. Тотално ги изгубих аз. Стига толкова. Не виждат. Само Ската следим. шифта тук. Виждам имената вече. Съча Давай аз. пренс. Поне Никъде... си имаме мост, ако нагонат. Сега с шифта. Ще скачиш с шифта и така. Значи, отивам им за яйцето. Па ти стой и ги гледай. Чули? Как ще се изнася от тук? Ами скачаш. Ви там ли сте вече? Да. Давай, летях. Ако са... О, Ангели, тук идва някакъв. Видя мост. Аз тръгвам за яйцето им.
Приятелите им са и се запуших. Факт, той мудра, бързо да запуши бързо. Запуших се. Ям я лапки. Те имат ночи пъки, брат. Тръгвам надолу. Аз тръгвам да махам и детето. Те са тук, много са. Ники, давай за малко. Добре, махам и детето. Да идвам ли или да стоя вкъщи? Да, идвай. Не идвай, стой вкъщи. Да, най-добре. Събирай диаманти. Такъв зор. И такъв шарп. Аз гледам просто е така. Прави ни ночи пълки и брони. Да, прави ни брони. Аре, Да. излизам. Добре, Ники. Държи ги. Но- Някакъв ме стреля с лук, брат. Това съм аз. Еми, идвай. Помагай. Идвай. Не, всъщност не идвай. Те имат ночи пълки, брат. Това е най-гадно. Да. Аре, да ти хелпвам. Ай, то клещи. Fuck you, mate. И чакай да го запуша. Ще вършнат отгоре. Връща се вътре, бе. Идват. Имат голден пълки. Давай, бутай ги навън. Ето, почти го бутнах. Той ще ме убива. Я ще пълки. Един А, егри така е. го бутнах, един егри го бутнах. Има един там. Има. Трябва да бутнем така, един е елиминиран и другия е елиминиран. Бутнах Идвай. и двамата. Давай. И третия. Бутахме ли го? Да. GG, my friend. GG's! Так да скочи се самоуби. Победа! Това си има все още има ночи епълки. То, какво? Има начин. Победихме хора. Победа! Това беше Ти! Егорс. Я да излезна. Слушахме ги, разбихме ги, направихме криви щастливи. От колко минути играем? Повече от... Я знам. 15-20. Да, бе, Я да. знам. Половин час вече. Може би. Мисля това да е за този епизод. Да, мисля и аз така. На Егорс. На С Егорс. приятели С приятели. и Соло. И Соло. Пито ще бъде в описанието. Да, няма да бъде то. Добре. А, не ще забрави. Мисля, че няма да забравя. Ще забрави. Айде. Това беше всичко от мен. И Демон и Новиго HD. Нямате канали, нали? Не. Аз си имам, ама... Не кажеш. Окей. Това беше всичко от мен. Беше Чао, всичко. чао. Чао, чао.